Миналата седмица ви разказахме как полицейски началник живее в лукс и шофира скъпите си автомобили с шофьорска книжка, придобита по незаконен според разследващите начин. Ден след като излъчихме разследването на Тина Ивайлова и екипа на Глас Нюс БГ, главен инспектор Звезделин Колев подаде заявление за напускане и излезе в отпуск. Как реагираха компетентните институции, разказваме сега. Със зрението, дали сте добре? Как един полицай разполага с толкова имоти и финансови средства съответно? Добре. Вече ви разказахме за това как един полицейски служител притежава няколко апетитни имота в София и околността, собственик е и на няколко луксозни автомобила. В момента дирекция вътрешна сигурност към МВР проверява дали шофьорската му книжка е придобита по законен начин. Каква е причината за тази проверка? Нека си припомним. По наша информация, през 2008 година, когато Колев е служител на СДВР, в работно време се прибира в дома си. При ремонтни дейности претърпява инцидент и се налага спешна интервенция на лявото му око. Претърпява три операции според свидетелски показания, след това зрението му е нарушено и дори не вижда напълно с лявото око. Две години по-късно, през 2010 година, Колев подновява шофьорската си книжка за Б и С категория. Как се случва това? Извършвате и вие такава проверка. Става ли въпрос за документи с невярно съдържание? Да, в дирекция вътрешна сигурност действително е налична информация. По темата се извършва проверка. Става ясно, че лекарите подпечатали медицинските документи за подновяване на професионалната шофьорска книжка на полицейския служител през 2010 и 2021 година не знаят, че той е бил техен пациент. Това не съм аз. Това ми пише, че сте вие, доктор Вълчин. Печата ми е сложена, но не съм аз. Това е за C категория книжка дори. Това, който го е правил... Но това не е вашия почерк. Съжалявам. Ето ви моя печат как изглежда. Изобщо няма нищо общо това с това, което ми показвате. Аз нямам такъв пациент изобщо. И никога не сте имали. Ето няма го в пациентката ми листа изобщо. Думи нямам. Съжалявам. 12 май 2021. Точно така. Медицински център. Здраве. Еми, така. Аз там не съм от 7-8 години. Сериозно. Ето това е пациента. Ма вижте, аз там не съм работя от най-малко 7-8 години. Тега, първо Милева. Това не е моя почерк. Така? Не е и моя печат. Истинско ли е вашето медицинско, което сте направили през май 2021 година? Благодаря ви. Това е последното медицинско на Колев за професионална шофьорска книжка. Издадено е, както стана ясно, през май 2021 година, когато той все още е началник на отдел пътна полиция в главна дирекция национална полиция. От миналата година Колев е началник сектор охранителна полиция в 4-то районно управление. Показахме ви и имотите, които Колев притежава. Това е къщата, в която живее със семейството си. Как един полицай разполага с толкова имоти и финансови средства съответно? Добре. Декларирани ли са вашите доходи? Господин Колев, сега да се гоним не е окей. През годините, в които бяхте на ръководни длъжности или придобихте тези всичките имоти, които имате и в момента. И автомобили съответно. Благодаря ви. Видяхте и скъпите автомобили, които Колев и съпругата му шофират. Стана ясно, че този лукс не съответства на доходите, които са декларирали през годините. Разказахме ви също как в работно време Колев се здоби с още един луксозен автомобил. Възможно ли полицейски служители да се здобиват с
толкова много имоти и скъпи автомобили за хиляди левове. Все пак няма ли да коментирате това, което ви питаме? Не, благодаря. При тази ваша проверка не е ли просто много по-лесно, отколкото да проверявате болници, медицински лица, просто да го поканите човека да застане на един преглед пред едни експерти и да се види какво му е зрението, вижда ли, не вижда ли? Напълно е възможно да се направи това нещо, само че това трябва да стане с негово съгласие. Ден след като излъчихме нашето разследване, главен инспектор Звезделин Колев не само, че не пожела доброволно да докаже истинността на документите, с които е кандидатствал за шофьорска книжка, но и входира заявление за напускане. Пусна изявление за едноседмичен отпуск, както и уведомление за напускане на страната. Дестинацията, която е посочил за почивка, е Италия. Екипът ни обаче го засече да шофира в София. В края на седмицата, вероятно за да спечели още време, Звезделин Колев удължи отпуската си с още една седмица. Този път посочва дестинация Гърция. В същото време бившите му колеги от Пътна полиция го издирват, за да му връчат заповед за отнемане на шофьорската книжка. На постоянния му адрес в момента живеят други хора. Какво следва от тук нататък? Още на следващия ден, работен, след излъчването на вашия материал, сме издали заповед за принудителна административна мярка. Временно отнемане на свидетелство за управление на водач, който видимо не отговаря на медицинските и психологическите изисквания. И заповедта е изпратена в районното управление по место живеене за връчване и за отнемане на свидетелството му за правоуправление. Да, обаче ние проверихме, че той е дал заявление, уведомление, че напуска страната. Това няма как да се размине. Заповедта издадена е факт. В негов ущърп е, че е служител на Министерството на вътрешните работи и няма как да се прикрие, няма как да се скрие. Заповедта ще бъде връчена и ще бъде отнето свидетелство за правоуправление. Според колегите на главен инспектор Колев, предвид на това какви длъжности е заемал до момента и като професионалист, той би трябвало да знае какви са последващите действия. Тоест той знае, че такава заповед има. Мисля, че знае, да. Мисля, че знае. И тогава как ще коментирате това, че не идва сам да си предадеш? Ами, честно казано, не прави чест на такъв служител на МВР. Служителите на МВР, най-вече на ръководна длъжност, трябва да дават личен пример с поведението си. Абсолютен прецедент. До момента в кариерата ми не съм се сблъскал с подобен случай. Не мога да си представя, че някой служител на Министерството на вътрешните работи би извършил подобно нещо. Става ясно, че за любителска шофьорска книжка не е проблем водачът да е с нарушено зрение. За професионална обаче, каквато притежава Колев, нещата не стоят така. След инцидента той е трябвало да се яви на транспортна областна лекарска експертна комисия, която да реши за каква категория е годен въпросния кандидат. Експертите също така са щели да преценят и каква длъжност е можел да заема в МВР Колев след инцидента. Това със сигурност би попречило на израстването в кариерата му. Но той изобщо не се е явил на такава комисия. Да, не се е явил, което представлява нарушение и на тази база. Материалите, които имаме при нас в оригинал, са изпратени в дирекция вътрешна сигурност за извършване на проверка. Резултатите от проверката ще се върнат при нас, при което ние следва да започнем процедура по възобновяване на производството. И междувременно с издадената заповед, за която говорихме преди малко, свидетелството ще бъде отнето при нас, то следва да бъде унищожено. Как си обяснявате тогава, щом като може да има Б категория без проблем, защо му и С категория тогава с неистински документи? Не мога да ви кажа каква е била необходимостта на лицето да има категория С. Честно казано, на всеки един от колегите е непонятно как е възможно такова нещо да се случи. На фона на протестите в страната, че полицаите протестират за по-добри условия, за по-добро заплащане, всички тези имоти, това финансово състояние от къде? За целия ви материал, който излучихте, в част от колегите тези действия предизвикват отвръщания. Дали тези въпроси, на които Звезделин Колев ще трябва да отговаря пред дирекция вътрешна сигурност, са причина той да се крие, като използва законен начин да печели време? Срещу него с заповед на министъра на вътрешните работи е образувано дисциплинарно производство, независимо от заявлението му за напускане. Към този момент прокуратурата не се е самосезирала. А какви са дисциплинарните санкции за
човек от системата за полицейски служител, който използва документи с невярно съдържание или друг вид такива. За всеки вид извършено дисциплинарно нарушение е предвиден съответния тип дисциплинарно наказание. Служителите на ръководна длъжност, не само в пътна полиция, изцяло в Министерството на вътрешните работи, би следвало да бъдат пример както за гражданите, така и за подчинените им служители. Продължаваме да следим този случай.